Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Даниел Джуров пита, защо отбори като Ферари, Алфа Таури и Хас залагат на по-широки плоски носове, а Мерцедес, Рено, Рейсинг Пойнт избират по-тесни, заострени носове. Какви са ползите в аеродинамично отношение за тях? Значи, това са две различни концепции, като все повече отбори всъщност се ориентират към по-тесни носове. Има разлика в оформянето на въздушния поток при двата различни модела автомобили, нека така да го наречем в Формула 1, от гледна точка на много компоненти. По-плоските носове, по-широките носове осигуряват едно особено притискане в предната част и едно особено разделяне на въздуха към пода на автомобила. В носовете на Ферари, преди това имаше подобна концепция при Racing Point, но сега при Haas, при Ферари виждаме едни малки допълнителни крила, които свързват самия конус на носа с двата свързващи панела с предното крило, там се оформя един поток, оформя се малко притискане, което има своята роля в работата на автомобила, на притискането му в предната част. При по-тесните носове, по-голяма част от въздуха се насочва директно към пода, към тавичката за чай под пилота, откъдето въздуха се формира така, че първо да се създаде известно притискане и второ да се ускори под пода на автомобила, за да може да падне налягането и така да се постигне цялостното притискане. Всичко това е свързано с оформянето на профилите на предното крило, защото когато имаш по-тесен нос, имаш един определен тип извивки на крилото, особено в зоната, която е непосредствено около 50 см около уста територия, в която не можеш да поставяш никакви компоненти. Различна философия. Едната концепция и другата концепция имат своите предимства, като че ли се оформя мнението, че по-тесните носове са по-добре работещи, по-ефективни, защото при тях, примерно, челното съпротивление е по-малко. Естествено, говорим за някакви части от процента, но все пак всички тези компоненти са важни. И вече контрола на самия въздушен поток при единия тип нос, при другия тип нос, е по различен начин се формира кой вихър, как ще затвори, как ще изчистиш турбулентните потоци от предните колела, как ще насочиш повече въздух към зоната под пилота, която е много важна. И разликите са много, много големи, тъй че естествено от носа започва цялото оформяне на въздушните потоци назад към автомобила. Ферари имаха добри резултати с сравнително широк нос, с повдигнатите отвори на кутиите за радиаторите, за които говорихме още от 2017 година. Но сега с новия устрем, който те имат за това да създават повече притискане, т.е. крилата им са повдигнати и цялата концепция на автомобила е така направена, че той да създава повече притискане, вдигната е леко задната част, така както Red Bull години наред работят. И нещата малко не са съвсем в хармония, плюс, разбира се, работата на задвижващата система, която очевидно отстъпва на онази на съперниците. И затова в някаква степен изглежда, че единият подход е малко по-лошо работещ от другия, но няма категорична гаранция, че това е така. Миналата година, примерно, Рено също използваха по-широк преден нос. И при тях пък проблемите идваха не толкова от самата му форма или от това, че не даваше очакваните ефекти, колкото от дисхармонията, която имаше между него и оформянето на предното крило, т.е. на елементите на предното крило. И тогава идваше тази турбуленция, която те не можеха да контролират към кутиите за радиаторите зад предните гуми. Т.е. Опитваха да копират до някъде, да погледнат към това по какъв начин се оформят предните крила на Мерцедес и ги интегрираха към широк нос и нещата изобщо не се получиха в правилната посока, така че затова и загуби Рено позиция през миналата година, загуби скорост, загуби поведение в бързите завои, те там просто изоставаха, както каза Лен Прост, мисля, че
около 4 десети от секундата на обиколка губеха от, тази разлика, която имаше в конструирането на автомобила. Но няма абсолютен постулат. Примерно при Red Bull винаги се използва една особена концепция, която е между широк нос и тесен нос. Сега пак е малко по-тесен тази година в сравнение с миналото, но се връщат постепенно. Това, което искаха да проработи, примерно в Австрия, първите състезания, не стана и сега малко една хибридна версия използват на, тази форма на автомобила си. Интересно е. Дълго е за обяснение и за анализ поведението на всеки един компонент. Просто всичко трябва да заработи заедно и тогава има добри резултати. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.